Здравейте всички, аз съм Мордър. Това е един наш сървър с едни мои приятели, които играем. Трябва да ги знаете. Да, някои, които съм снимал с тях. Да, после снимам един клип тук да покажа просто как сме се развили за сега. Да, само... те някой път ще снимам тук клипчета, те само да покажа как сме се развили. Това е моята къща, аз живея на покрива на къщата ми. Пока квията имам, тук имам храна малко, тук нямам нищо, тук бая айрон аз копаях, копах бая, тук 60 диаманта, малко каблстон, тук такова, дърво нямам, what the fuck, чайте, не бе, чай, аз дигнах аз пък на мишката, дигнах си сензитивито и сега, тук ето или го не знам, чайте, аз залегна, че вънка е тъмно. И ще ви покажа просто нашето развитие. От вчера играем тук, значи двете... Да, супер. Това е моята... за коте лагва е. Това е моята къща. Да. Нали... Я знам. Става, защото... Да, аз се направих защото някаква... Нали исках някаква къща да направя, исках да е някаква голяма. Тук глупости от всякъде. Той са направено... Самаха, той самаха. Той трябва да го... Ко прави тия с стон. Така е, чатни. Те тука, те с двамата си направиха с гора, значи не знам за кое мета с гора, ама гора, да има гора. Която, сега ще дигна 30 лева пак, ще ходя да нечавам това една брата. Да, играем на 1.7, защото на 1.8 не можем да направим сървър. Като пича да направя на 30 лева и идвам тук, някой тук почна да си че и го заебало. Това, уж трябва да е фара на данието, ама един фарма, мята ми повече на кула на мене. Вика, аз ми казвам, защото нормално ако е фат, тая горе да свети, нали, там да премигва. Аз ми казвам, за кой не го направиш, ми щяло да бъде грозно. Това пак е къща на Данието и да се на Тош БГ на Данието, те едно нещо сториха тук. Не съм ги гледал точно. Уж нещо рибарска къщичка, нещо, което трябва да дадем, ама те не се обзавели. Сега, да, живеем до село. Следващия видео вече трябва тук всичко те е оправено, нали, гората ще бъде махната, пътечки ще има. Чадник тебала, къщата на Тошбе, която май ще бъде махната, защото тя знам нещо, никой не му допада тази къща, само на него, ама те бе тъпото. Той на него не му допада, вика, че мядала на яйце. Гръмне с един крипър. В селото ние сме се запушали някой... Къде минаха, тук се бях фърлял простите. Така не ми трябва тези табели. Да, така. Тук кравите. Ще да ям. Тия крави ядам. И той кой ги размножил, бе. Добре, така значи някой обира градинките, той е супер. Аз морко тук няма, добре. Това е селото, където аз тук съм си запушил някой друг вилиджър. Точно в някой къща съм запушил вилиджърите. Тук съм запушил колко са, два са. Тук още два. Ние сме все пак на 1.7 и тук вилиджър ферми, това правят много по-лесно. Сега отивам до екст фермата, която направих днеска. Аз, никой не помага. Ще дойдат хората. Това е от екст фермата, това там горе. Мазен крипър. Сега хубаво, че го видях, че сега ще след да гръм. Това е дете да минават скелети. Минават оттам, той е отдолу под земята, те минават, така че те падат и остават един хит. Ето е. Тя ще го направим на хард, защото да им да се пуснат. Да видим дали тук още не е готово, защото уж нямах дърво. Ще го довърша него, тук често и тук стената трябва да довърша. Аре. Тя сега докато се спална, докато се качат, докато пак паднат. За какво така ми лага, бе? Чай малко се оправя. Малко графиките, я знам. Не знам защо така ми лага играта, ама даже не от играта, не от снимането, то преди малко пак ми лагаше, не знам защо. Сега играе с 30 FPS. Нещо се спам, бъде. Трябва малко се почака. Хард играем. Докато падни, прости. Бе. Ето чакам 10 часа. Така. Искам да видя какво става. Нещо май... Нищо няма. Какво става, бе? Нещо... Его ли е. Първия гейша.
Аз пък за кой ги бия с меч. Да, видях, че се спомват. Просто трябва да се почека малко и тогава почват да спомват, защото те докато се спомват. Много мазно, те като лаги. Докато се спомват, докато се качат нагоре, докато паднат долу и да, отнема малко време, ама поне са на един удар и ето към може седите 1 час АФК и взимате една хел полшака, мятате и всички ги избивате и това е много добро. Друго няма какво да покажа май. Мината, ама то, ако мината кой, ама то няма нищо. Искам само да покажа Nether портала. Той е в мината, защото нямаше къде да го сложим. Мината ще бъде поуправена, тя ще бъде оголемена. И ще бъде, не само оголемена, то няма да параме. Да, взимам точно сега този ачикмент. И айде, почва се лага. Games Crashed. Да видим. Не, как така? Мале, играта ми не е краш. What the fuck, играта ми не е краш. Тук някой сте. Тук някой му е гръбнал портал. Не, види пак кой човек. Мразя тия създания. Да, ние сме много доста близо до един. Аз съм тази скоро. Нови лаги, това трябва да го знаете. Майки тия стреля, бе. Стига, бе, един клип ти може да се нападат като хората. Го и не спира! Стига стрелят се казва, няма лък да те бия, купеле. Що бия стопката? Айде. Чиба няма лак, не можах да го бия. Взеби го ти воено. Така, трябва ще малко цели. Да, тук може да се направи много яка уидър. Какво става тук? Аз също съм на харда, той. Може да се направи много яка уидър ферма. Ти ще спреш, и да баваме, защо ме интересува. Може да се направи много... Така. Много яка уидър ферма. Ето, сега ще падна в лавата. Защото тъпата игра... Играта не е видома, ама компютъра ми има у мен. Шибан. Прост. Може да се направи много яка ферма за уидъри, защото... Стига за лаги, бе. Майка ти тъпа, бе. Защото долу има лава. И увеличава спаун рейта на уидър скелети. Защото първо сега ако... много лаги този Nether, не знам, засичате и тъпи фрейм дропи. По колко FPS игра? Вижте колко FPS игра. С 28 FPS. Бати простията. Да, ето тук долу, виждате, няма... Проверявам си нещо. Нищо не може да се спауни, защото е лава. И това дига спаун рейта горе, нали тук горе и... Видимо може да се направи много ефикасна ферма за уидъри, което ще бъде направим, ще почваме да я правим скоро. Значи, тук е Blaze ферма и по-точно Blaze спаунер и е там също. Просто, кога да говоря, той там точно не съм усложил. Да, после се чуеш, той тук е... Не знам, ние може това само да оставим, а не там да го щупим, защото там ще правим към фермата и нататък може да направим, не знам, той има бая голяма и се паднахме точно до портала, да не е самия Nether Fortress и да, радвам се за някъде. Да, тук виждате магиоса на лава, не може да пада, сега ще бъгнем, не бъгнем, че тук ще се разтече всичко с лава. Сега се връщам пак в нормалния world. С гасто направо ми право изгледам бачи на хонти гасто. Така, да, май няма каквото да показвам. С къща на дайенето. Добре, там горе не съм ходил до сега един път, не знам кой има. Да, има огън. Добре, значи уникалните му умения да знае какво е фар, ама като гледам май не знае кой е фар. Да, тая къща не знам става, нали, става, няма да кажам, че е бахшна някаката. Тая и тя става, моята е тя, но някъде става. Гледам те с някаква много измислена така. Тъс, направо да не мога да я гледам на този къща. Лак на този БГ къща. Този БГ е канала му в описанието, ако някой иска да му види клиповете, дет не качва от 5 години. Аз ще го накарам да я маха, защото аз съм мина... Нищо. Тъс гора ще бъде махната. Пътечки ще се направят. То се чадите ще се премести. Ще се направи специална къщика за него. Да, аз бях Мордър, надявам се ви харесал, не знам как ще кажа още с поредичка. Ще видите на заглавието. И да, значи тук ще снимаме те някой път, като някой да правим те, например, ще снимам как се развием просто, няма да е някаква много важна поредица, ама ще има още клипове на нея, и да.
И надявам се да ви харесва клипа. Аз бях Мора, аз пък тук, да. Това беше и еди какво си там, ще видите в описанието. И чао!